И какво става YouTube? Аз съм Екстрим и днес снимаме в SideCraft. Това е моят първи епизод. Опитах се да направя преди няколко дни първи епизод, но без да искам го делитнах, вместо да делитна един друг клип, за което доста съжалявам, защото показах сървърчето, в смисъл спауна. Това е привет сървър, до заглавието сигурно сте разбрали. И така, тук снимаме с Твистъра. Рейнджер още не е подал своята кандидатура и ще покажа развитието ни. В момента Твистър не знам защо при няколко часа му падна нет и от тогава не е джойнвал, пък гледам, че е на линия в Skype. И да, така да започваме. Като клипът ще бъде максимум 15 минутки и 10 минутки, не знам. За сега по 10 минутки първите клипове. Започват по 15, по 20 минути, по 30 и така нататък. Това е къщата като цяло отвън, нали? Ще ходя да кивам. И то ще има още един етаж нагоре, после с едно яко покривче и тук тераски и така нататък. Но за сега още не съм предприел никакви мерки срещу това. Също доста сме развити, защото играм от няколко дни вече. Това мисля, че е втори или трети ден. Тук е Fishing двойка кирка, Fortune 2 кирка, имаме си енчантик на 30 левел. Сега дигам левел от копане, за да си доенчантна. Нещо не ми харесва теж чънкова. Така на 9 чънка. Да, готово. И пак с 80-90 фпс. Друга новост. Къде? То няма новости, защото все пак това е първи епизод тук. Ще ви покажа в какъв байом живеем на минимапа. Само някъде като тук да застанем. Натам, както виждате, има гора от Dark Oak зад нас. Ето натам има снежен байом, в смисъл Спрайс, тайга май, не знам. Тук е Plains, мисля, да, Plains. И натам искам само да ви покажа. Искам също така waypoint-овете да ви покажа, които имам. Имам waypoint Home, което ми е първото home. Waypoint Leonis, това е админът. Waypoint King, това е братът на Diamond Twist, нали? Село, това е едно от селата, което открих. Кинг живее в село, моето home е в село. Село 4 е четвъртото село, което съм намерил. Подзол е по-долу, също сега село 5 е онова село, ето там. Сега ще ида да ви го покажа. В моето старо хоме, в което преди живеех и се преместих с Twister, имам недър портал, в който, нали, в самия недър имам setpoint, waypoint по-точно. И когато тук си направя недър портал, ще успея да направя път между двата портала и от едното село директно от другото ще се ходи. Така, ето тук собственост на Екстрем и Твистър. Тук са вилиджерите, не са с много яки оферти. Там има савана байом. Тук ще правя ферми за животни, защото има свободно място, ето село 5. Тук някакво семенце. Ето това е хубава оферта. Тази не е. И тази е доста хубава. Тази... не тази. Ами да проверим всичките. Да, тази също е хубава. Тук имаме доста як вилиджер, който сега ще ви покажа. 25 пейпер за един емералд, като се сметне, че ще направим една супер огромната ферма ето тук някъде. За шугаркейн ще обираме. Ще съберем така доста стабилно шугаркейн, за да тръгнем. Така, нека се връщаме в хомето. Някакъв джойна. Нещо ми се бъгват копчетата. Не знам защо. Мисля, че е нов, не съм сигурен, не съм го виждал.
Да, ще се наложи да паузирам клипа за една минута и ще се върна, нали, когато съм тук, защото имам малко работа и така. Да, отново съм тук, извинете за прекъсването. Нали, трябваше да свърша една спешна работа. Така. Мисля, че къщичката няма да я довърша с следващите няколко епизода, защото имаме доста работа с Twister. Трябва да направим фермичките, да копаме, защото ни трябва стабилни инструменти. И да. Също така ще работя още работя от няколко дни, нали, в смисъл в момента сме петък, клипа ще качен след малко. Работя от няколко дни по един проект, това е една къщичка на сингъл на Creative, нали, която мисля да направя някъде тук за красота. Не е кой знае какво, покривен обикновен, просто работя по нея, нали. Сега даже ще ви покажа. Да, ето го, нали, сейфът, на който искам да ви покажа. Постройките не са големи, защото от няколко дни имате предвид, че това го направих просто за 5 минути, колкото само да видя, нали, как ще се получи. Тук вътре доста яко, тук надолу ще се слиза, нали, ще спада много дълбоко и там ще има вече, нали, фирмички, честрум и така нататък. След това, като, нали, свършите работа, ще има една пътека, която ще ви води до, ето, например, до тук някъде, нали, под земята ще пътечката, която ще ви извежда с воден асансьор до тук. И тук ще има някаква мини изградичка с врата, нали, всичко. Отвън къщата не е нищо особено, и отвътре не е. Дизайнът си е лично мой, тук нещо не ми се получи. Например, ето така, не. Например, ето така също става. Имам си също и дизайн, лично мой дизайн за фермичка, за уид, за всичко става. Тук нещо беше ми скучно, докато чакам да се споделя екранът на един приятел, за да му покажа, нали, какво съм построил за това време. Докато заредя, просто го направих, защото нещо бавно се зареждаше. Ето влизате тук, фермичката си е бонмилната. За да светят лампите тук са скрити, нали, блокчета Redstone, навсякъде където има лампа. Тук отгоре са направени, нали, стъкла, тавана и така нататък. И да, нека се връщаме в сървърът. Спокойно на 1.7.2 съм, няма как да видите IP-то, така че не се безпокойте. Нещо почна да се пипа. Прави се. И да, предложете идеи какъв стил да бъде къщата, типична българска, нали, това е пример на къщата, смисъл, може да я разрушим по-нататък и да направим наново. Това тук няма да го има тази стена, защото изглежда грозно според мен. Ще е нещо с стълбички, в смисъл с фенсове отстрани и нещо такова. Предложете какъв стил да бъде типична българска, модерна или нещо такова. И да, това беше клипа, надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за още клипове, също Twister и Ranger ще качат тук. Twister вече качи първи си епизод, който показва как сме се развили от начало. Аз няма да качам моят истински първи епизод, ами този, защото без да го изтрих и да. За което се саднах, защото след като изтрих съдържанието на кошчето, защото имаше над 200-300 файла в него, не бях го чистил сигурно седмица. И след като го изтрих се усетих какво прави, защото прегледах клиповете, които имам. Веднъж седмично го правя. И да. Отново казвам, Texture Pack е Private, няма да бъде даден на абсолютно никой без изключение.
А, преди да съм забравил, ще направя ревю на Texture Pack. Доста Texture пакове в едно ревю. И се надявам да ви харесат. С тях съм играл и ще играя PvP. Но за сега PvP няма да игра. Просто ми е омръзнало. Имам доста идеи за строене. Затова ще се възползвам докато още ги имам, за да играя. Тук когато ми свършат идеите, ще взема малко с PvP. И да, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесало и чао!